Добре, и сега ще ви представим едно упражнение, което е на няколко гласа. Така. Пеем с ричката дон, като веднага затваряме на н. Не пея дон, дон, а пея дон, дон, дон. Това ни е целта. Басите трябва да изпеят дон, дон. Че певците се редуват в дишането и по този начин публиката не разбира кой къде е използвал да, възможността да си поеме въздух. И така ние можем да издържим много дълги фрази, без да се усети никакъв проблем. Сега ще изпеем един акорд на О. Така, басите имат да изпеят. Това, което ще ви покажем днес, е как ние разчитаме една пиеса.
Разчитаме пиесата на фрагменти, разбира се, глас по глас. И ще направим кратка демонстрация на това нещо. Почваме. Amazing Grace е една изключително популярна творба. Имаме честа вече 5 сезона, 6-ти сезон, да изпълняваме страхотния аранжимент на Джак Шрейдър. Това е за нас много ценна творба. Ние я изпълняваме още от началото на основаването на хора. Може би дори беше първата пиеса, която сме учили. Сега, тогава я пеехме тригласно, тогава имахме само една мъжка партия, вече имаме повече момчета и си пеем балансирано, смесен 4 глас, сопран, алт, тенор, бас. И ето как се разчита една пиеса в хора. Започваме по-отделно с партиите. Имаме една първа фраза и ще вземем партията на басите. Ето ги нашите баси, ако не ви запознах, това са Димо и Пеш. Случая, те репрезентират басовата партия в нашия ход. И сега да чуем първата им фраза. Четирите гласа един върху друг. И ние сега взехме най-ниския, там където пише бас. И сега да изпълним басовата партия на тази фраза. Даем тон. Раз, два. За нашето изкуство. Няма как всички партии да пеят мелодия едновременно, нали? Като разгледаме отделно линията на всяка партия, установяваме, че тя звучи, може би, не характерно за това, което сме си представили. Красотата е, като ги съберем заедно. Обикновено една от партията носи е носител на мелодичната линия, най-често сопрана, не е задължително да е винаги той. Сега с тенорите, да чуем тяхната партия. Like me, I once was lost, but
Сега, когато имаме само двама певци в партия, е трудно да осъществим въпросното варижно дишане. Когато те са петима в партия, шестима или повече, тогава е много по-лесно. Когато сме двама, не е чак толкова лесно. Сега предлагам целият хор да го изпеем. На същия принцип бихме го изпели с сълтите, с сопраните. Но сега ще чуем какво ще се получи от четирите партии едновременно. Раз, два. Нашето произведение, докато в един момент не го сглобим на цяло, не добавим клавирния съпровод, защото тази пиеса не е капелна, тя е с разписан съпровод от пиано. И ще я представим сега на цяло, така както би трябвало да звучи. Тя има своите детайли. Ще видите, че на места е по-тиха, на места се развива, кулминира. Всички тези неща са обект на нашата работа. И на постоянни репетиции и корекции във всяко едно отношение. И крайният резултат от това, което бихме успели, би бил следния. Oh.
Сега, както виждате, това изпълнение включва много думи, много детайли. Ние в хора се учим да реагираме на диригентски жест, учим се на дишане, учим се на звукоизвличане. Има специфика, много голяма всяко нещо, което правим, което не бихме могли да, за такова ограничено време да демонстрираме изцяло. Но мисля, че като за едно основно запознаване с нашата дейност, представихме основните елементи от това, с което се занимаваме. Нашето участие тук също така е част от нашата рекламна кампания за предстоящия 6-ти сезон на състава, с която бихме искали да отправим покана към всички желаещи между 18 и 25 годишна възраст да се включат в нашия състав, които обичат да пеят или имат желание да се занимават, или са се занимавали, но са прекратили по някаква причина своите занимания. Ние сме хора с различен бекграунд, всеки с различни неща се занимава, но една приятна атмосфера, пеенето е една много приятна и полезна дейност. Така че отправяме покана за всички желаещи да се свържат с нас и потенциално да станат част от нашия състав, защото тук всеки е важен. И колкото повече хора успеем да запалим с това, което правим, толкова ще бъдем по-щастливи. Това е и нашата кауза на нашия състав, да запознаваме младите хора в България с хоровото изкуство, защото то определено си заслужава. И така, благодарим ви за вниманието и още не благодарим, че бяхме част от Джобния фест в преден път. Ще се радваме да се видим отново и разбира се, да представим още нещо ново пред вас. Все пак, някой дали има въпроси, бихме отговорили на тях или всичко е ясно. Имате ли въпроси? Не, справих се страхово. Благодаря. Благодаря ви. До нови срещи. Чао!